По-добре късно, отколкото никога, пък макар и по време на лятна буря в Балкана. Не знам за теб, но на мене наистина ми омръзна и започна изключително много да ми тежи. Колко красиво! Това всяка част от живота ми да бъде пречупвана през призмата на маркетингова стратегия. Аз съм завършила дестинационен маркетинг, работила съм в какви или не различни сфери. Взела съм изключително много знания, уроци. Падала съм и съм си разбивала физиономията повече пъти, отколкото ми се иска да преброя. И през последните години установих, че това е изключително изморително за мен и не ми е интересно. Има хора, на които им се отдава, идва им отвътре и са просто гениални в поддържането, записването, създаването на съдържание и работата с социални мрежи. Аз някак си не можах да се превърна в дори бледо подобие на това, което те правят. Така че за момента намирам този начин за споделяне на всичко, което съм намерила в безкрайните си и разнообразните си проучвания на тема здраве, нервна система, живот, взаимодействие, връзки, взаимоотношения, бизнес, инвестиции, предприемачество, кучета, деца, всичко това, което през годините съм трупала като знание и съм инвестирала изключително много време да подготвя, но така и не успях да намеря силите да споделя в социалните мрежи. Възнамерявам да го правя тук под формата на подкаст. В някакъв момент най-вероятно ще имам и гости и категорично няма да бъде подкаст в отново маркетинговият му смисъл. Аз нямам подготвено съдържанието за 3 месеца напред. Този запис, който правя в момента, го правя от една прекрасна люлка, на една беседка, вали на краката ми и на гърба ми. Безкрайно ми е приятно. И го правя за трети път в интерес на истината, поради простата причина, че една капка от ден капна върху телефона ми и изтри абсолютно всичко, което бях записала до този момент. И това е само една микроскопична част от приключенията ми днес. Ако се познаваме, знаеш, че моят живот е шарен, интересен, нетипичен. Решенията, които взимам, категорично не са в съзвучие с решенията на обществото и в кавички нормалните възрастни. Казвам да бъда обиждана по този начин. И тук откъдето, че да, тук съм в момента с едно голямо, страхливо куче, което изпада в нервен срив при всяка по-шумна грамотевица. И се наслаждавам на летния дъжд. Това лято прекарах 1 месец на морето, с което накарах много хора да ми завиждат. И освен това им давам и втора причина да ми завиждат, че следващият летен месец беше прекаран на Балкана, където все още се намирам. Ако има едно нещо, което можеш да научиш и да следиш, свързано с мен, е това, че от всяка ситуация успявам да си намеря нещо ново, което да науча, както за себе си, така и за околните. И, както казваше една приятелка, ти винаги си намираш с какво да се упражняваш, тъй че можеш спокойно да дишаш тези 2 месеца, които прекарах привидно в нищо правене. Съвсем не са били изпразнени от смисъл, значение и знания, които с удоволствие под тази форма възнамерявам да споделя с теб. Надявам се
те ждат да се чува и при теб така приятно, както и при мен, а да не е просто един неприятен заден фон, шумов. И те приветствам в това, че търсиш място далеч от... Как се превежда на български? Curated. Далеч от репетираната социална, псевдосоциална среда. И ти си иска нещо истинско и неподправено. Момент. Ето и това е част от живота. И тъй като нямам абсолютно никакво намерение да влизам в редакционен режим и този разговор ще остане в записа, защото това е част от живота и това е концепцията на Шилевс. Вече нямам желание да редактирам начина, по който се показвам, начина, по който хората ме възприемат, да излизам. Имам толкова много интереси и съответно всеки един от тях трябваше да получи своя дом в различен Instagram акаунт, защото когато аз започнах и стъпих на... Не, моля те, остави водата ми. Стъпих на сцената на социалните мрежи. Всички говореха за това как трябва да има една ниша и тя да бъде проследяема, и гласът ти да бъде разпознаваем, и бла, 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 бла. И всичко това беше прекрасно, обаче аз в момента имам 6 Instagram акаунта, изтощена съм до безобразие, нямам желание повече да го правя по този начин и затова тук ще бъда категорично нередактирана. И каквото се случва около мен, ще го чуваш и ти. По-добре късно, отколкото никога, точно поради тази причина, защото до сега винаги намирах някакво гласче вътре в мене, което ми казваше: да, обаче ти знаеш колко е важно от маркетингова гледна точка да го направиш да звучи по определен начин, да бъдеш естествена, обаче и хората трябва да знаят какво слушат или какво четат или какво гледат. Хората гледат и слушат толкова много щуроти, че мисля, че това аз да си спестя тази работа е по-ценно, отколкото да търся някого, който намира упование и себе си в всички нашумели тенденции, моди и звучене. Така че да. Добре дошли в хаоса. Ако и до тебе ти е омръзнало, ако и на тебе ти идва повече, ако и ти не желаеш да следваш повече маркетингови стратегии и да търсиш себе си в чуждите публикации, здравей! Това е мястото, което аз мога да създам за теб и мястото, на което аз мога да те поканя, да си взаимодействаме и да бъдем заедно с огромно удоволствие. Аз мога да бъда твоята интернет кака. По-голяма сестра, която вижда през всички щуроти и не те оставя да се самозаблуждаваш за разни щуротийки. И така, това е от мен за сега. Мисля, че тук за няколко минути
успя да придобиеш представа къде се намираш, аз коя съм, за какво се боря, какви са ми ценностите. Ако трябва да ти кажа нещо за себе си, 3 неща за себе си. Това е, че обожавам палачинки, европейски палачинки, дъжд и кучета. Аз съм безобразно смела и безкруполно самостоятелна, просто защото ми се е наложило да бъда. И мога да надуша лъжа през океана. Лъжа и глупости, в интерес на истината. Да. Тъй, че ако ти е приятно да слушаш разсъжденията ми, това, което се случва около мен, ако гласът ми да ти е дразнещ, заповядай тук. Нямам никаква представа кога ще запиша следващия епизод и какво ще се случва тогава, но това е част от моят вътрешен как се казва, отпор на цялата лудница покрай социалните мрежи и маркетинга. Нямам абсолютно никакъв план кога ще запиша следващия епизод. Нямам готови епизодите за следващите 3 месеца напред. Не знам какви ще са темите. Имам някаква идея, защото ако това в момента е нашето запознанство и ние можем да... Аз съм преценила, че мога да го отделя за общи опознавателни приказки. Ценя както своето, така и твоето време и следващите теми ще бъдат малко по-стегнати, може би, въпреки че и тук имаме тема. Това е темата за маркетирането на всяка една част от живота ни и това колко може да бъде изтощаващо. И то е изтощаващо. Аз имам около 15 имейл акаунта. За 6 инстаграмските ги споделих, 3 тикток акаунта. Освен това имам и Фейсбук, който ненавиждам, но тогава, когато го направих, трябваше, защото не можех да ползвам Meta Business Suite по друг начин. И така, както и да е. Въпросът е, че от всички тези безумия на Мета в момента и начина, по който се изкриви общуването помежду ни като общество, аз искам да имам място, в което просто бъда себе си, да няма значение дали нося грим или не, дали съм се срещала или не. А пък установих, че не може това да са причините, поради които някой, който би имал необходимостта от знанията и опита, които съм натрупала, да не ги получи, да няма достъп до тях, просто защото днес едната кадрица е решила да върви в обратна посока. Това е безумие. Така че радвам се да се запознаем. Аз съм Нев и най-вероятно съвсем скоро ще млъкна, така че да можеш да чуеш дъжда. Даже те оставям тук, за да видя кучето къде влезе, защото освен всичко останало, днес чистихме и септична яма. Да, добре дошли в лудницата. Имахме нещастието, изключително неприятен
ВиК майстор да свърже канализацията, извода от къщата с канализацията на селото. И той го е направил с мека тръба, тип гофре, която поради тежките зими трябва да бъде закопана, но тя освен това е и с по-малко фи и се е изместила нови пъти и съответно в тоалетната на първия етаж започнаха да излизат нежеланости. И днес изключително мили и работливи момчета дойдоха да ни отпушат канализацията и да ни покажат къде точно са проблемите и да ни кажат как трябва да се копае още къде Господ знае докъде, за да може да се смени тази неуместна тръба и да се сложи истинска за обратната вода. И след като моята скъпа и любима Леля чисти около 75 пъти и дезинфекцира горе-долу още толкова, днес Кучо реши, че там белината му мирише изключително вкусно, много интересно и отиде да види какво се случва там. Така че трябваше да го изведа, защото белите клочки в момента са с стъпалца, с стъпчици от кученце. Да, няма миличък. Това е просто гръмоседица. О, шматче. Да, бе. И аз като главнокомандващ на лудницата съм единствената, която е навън в момента. Всички са се покрили вътре, а аз съм на беседката и се люлям и си говоря с Кучо. Ама ние нали сме от вижди. Мисля, че достатъчно ти бърборих за днес. Радвам се, че бяхме заедно. И сега ще се опитам да запазя този епизод и да го публикувам, така че да не е било на празно всичкото това говорене. Аз съм Нив, това е She Lives подкаст. И ще видим какво ще се случи нататък. О, искаш ли да те оставя малко да послушаш дъжд?